Que nem coisa. Espera aí, Martin, deixa eu ir antes de ir pra ver. Ai, de Alex, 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 pá! Fortnite, Fortnite, Fortnite! Oh, my God, человек. Clap. Сашима, такого-то. О, са, иду, идва са. Аз не чувам. Чакай се. Ето готово. О, my God. Стефа, кирове! Тази, това е жената, фук. Това е някакъв факир с ногти. Пантера. Това не е пантерата. Тор, бате, Тор, но он си прилича. Виж, не си прилича. О, дървото! Yes, yes. Ей, мислиш ли, че ще върнат стария памп? Моля. Стоп! Стоп! Какво е това народо? Някакъв... Да, виждам. Fortnite Season Nexus, Nexus War. Алекс, дай да гледам чата от телефона. Ето го Тор. Брат, прилича на някакъв изкофял на команда. Баш така прилича. О, какво е това място бе? Много база. Шикарни самолети! Изтребители! А, това да не е като в ония сезон, където... Iron Man. Мистик. Доктор Дум. Ето казах ти, че е Хълк. I'm Groot. Groot, Groot, ето! Нова локация. Нови хенчмени. Нови сили. Героите имат сили. Анна! Не, ще го купувам. Оу, шит. Дайте го разгледаме, дайте го. Така, първо ще разгледаме са батъл паса. Айтем шопето. Фото беше. Да. Има го! Пака. Yes. По-скоро ще взема батъл пас. По-добре ще вземе пак, защото нали има и 1500 мигбук. А, не. Анна. Така, на първи тайр е Тор. Да, изкупил ме. Но много е грозен. Фрари падане. Това е я. О, това е също. Yes, 100 V-Bucks. Става. Уу, това е готино. Да. И това е глайдър. Това е като сателитна чинянта. Това е банер. Какво е това? Чу? Оу! Това е много готино. Кирка. Кирка, да. Гледане. Смата опаса ще е по-малко. Не ли? Така ли? Ми, виж. Не бе, 600. А, просто са го направили по-късно. Да, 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 да. Колко скина има? Аз искам заради гро да си го взема. Няма го. Гро. Но не бе, да е в начало. Той сигурно е като банана на 40 някой. Така. Така, 100 V-Bucks. Уу. Мисъл, това ще гледа готно. Я, какъв е това танца? Топ танца. Това е готино. Да, това е я. Това става. Готино е. 100 V-Bucks. Яко е. Да. Ама нищо не намирам танци. Уу. Уу. Я? Мия. А това е Мия. Една наша приятелка. Смисъл, това е тъп. Не бих го използвал. Без нито. О, това. Оу, това са готи. Оу. Яко. Що ако добавят и Харли Куин, ако бяха добавили Харли Куин. Той я има. В Батъл Пас. Е, няма как.
Няма танци. Не, его е. Три са. О, това е много сладичко. Вижте го. Банер. Кай. А, това е на той агро. Да. Дай да го видим като стигне. Туши. Я? Единичната. Има ли единич? Оу. Бих я използвал. Тя се бе при. Оу. Яка, яка. Много е готин, да. А, това е готин. Това са различни анимации. Да. Ох, вижте го, вижте го. 100 V-бъкс. И след това му идва и приятел на 4-6. А, да. Лисунгира. Това е готин. Его е, Лисунгир бан. А, трррррр. Ето, има и такъв банер. Да. Ето го. Батъл бро. Ето го. Яко я. 100 V-бъкс. То батъл пас много ме кефи. Само едно нещо не ме кефи. Няма, няма таковата. Танци. Да. Не се чак толкова важен. Смисъл трябва да има. Я, я дай да видим ме. Това. Да, фрито. Фрито. Не, ме кефи сега. Просто има ме. Кефи ме мене. Готина банера. Я тая кирка е готина. Да, е тая. V-бъкс така. Мале, той е обаче. Доктор. О, той е много скин, не много готин. Доктор Дун. Ако беше Free Battle Pass, ние сме само някой. Аха. Я любим този скин. Той танц. Оу, а. Моля. Ма, те са добри и лоши. А, да. Това е едно като Ghost of Shadow. Да. Само, че на Марвел. Ето го Iron Man. Стар, Тони Старк. Ето го, ето я, че съм с Iron Man. Готино е. Танца? Ето го, да, това е танц, това е танц. Я... Това е много готино. Това е готино. Да, ето това. Кирката. Ето този скин много ме кефи. Малко и намери, ми намери са. Абе, не видяхме последната страница. Още намаля на 15 V-бъкс, така че може да се взема на, на 15, не знам. Ето ги, да, и тези скиновете. What? Готина е Battle Pass. Ако е секрет скин? Няма секрет скин. Я са... Мап челлендж. Я комик бок. Бок. Това е топ. Добре, ще смена скина, защото си направя много топ комбо. Ще направим ето си. Крис. Айпад. Моля. Съкаме сол. Я, има ли някакви други по-шо на модовете? Да. Ало? Да? Нищо! Не, нищо, нищо. Каре. Не бе, каре. Сетая. Свърши! Не, мислих си, че дали да си взимаш PlayStation-а. Ама с... това беше тъп въпрос. Не, се тая. Обърках се. Айде. Пратно изкарване. Айде. Не бе, защо го махна? Защо ли беше? Ето. О, да. Омага, това е много готино. О, това тук може да се лети ли бе? О, мага, човек. То се замина. Какви са те елинбухени, бъбата? Така, две нови места, това всичко си е нормално. Колко риби има? Има...
39 нови риби. Окей, okay. Аз скоча на това ново място. Има като някакви великани. Това там е Плезант. Нещо ново е станало на Плезант. Да. Като си представя някои идиоти, които... Я искам да вляза в Далторти. А, я виж, вижте са променени някакси градовете. А не? А, виж... Отиди да вземеш изтребител. Отивам да покарам, ама там ще има много хора. А, виж, не е заобграден. Да. Сигурно няма бос. Да, няма босове и хенчменове. Има много хора. Един човек и бот са. Не бе, двама са. А това има ботове. What? Oh, yes! Върнали се заглушеното SMG! Мале. Висипо. Обик. Да бе, да бе. Не бе, нали всех дома е? Що по една игра? Вечера като... се прибера. В 9 часа? 9 часа, брат. Стария пъмп! Yes! Върнали се стария пъмп най-накрая! Благодаря ви, Fortnite, Epic Games. Thank you so much. Добре. Да, ясно като... Както е при TNT не беше сега. Добре, благодаря ви, Epic Games, да се живи, здрави, прави и корави. Добре, не съм аз. Игра... Това не е стария пъмп, това е пъмпата от втори сезон. В смисъл от чаптър 2. Не е пъмпа, за който всички очакваха да върнат, но пак, супер. Но само, че имам две оръжия. Чест, yes. А не, не е чест. Още ти беше да помниш, да, изтребител. Те го взех, ааа. Отивам веднага направо. Yes, бърст. Много се радвам за пъмпа. Да. Най-накрая ще може да използваме всичко. Поне аз, защото аз смрених чарча. Yes. Опа, да отиваме към изтребителя. Да видим какво представлява. Представлява. Але, аз ти казах... Я, какво има нещо под водата? Според мен е вода, че се махнеш с откриването. Не бе, това е потънало. Стрелят ли ме? Да. Така ли? От кой бе? Отзад. Отзад. Откъде ме стрелят? Отзад. Ай, гона. А, какъв си ти? Това беше лесно, виждам нещо хубаво. Има дрон. Върнали се дроновете! Кой ме стреля? А дроновете какво правя? Виж са. Сега като го отделя, ще ми пусне оръжие. Как телевизор? Това не е човек. Да, съм. Не едно съм. Някакво много... А, не, това е човек. Някакво много оръжие. Я. Пишата веднага си я купи в батъл база. Супресно! Чакай, това беше това нова старата SMG! Тактикал SMG! Точно за това имах преди. Тактикал SMG! Супер! Ще има спам на бакс. Да. Моля, това е за патрон. Я виж колко патрона има. Не са безкрай, не са безкрай. Алекс,
Ана, няма да гледаш. Няма да гледам TikTok. Ако ще пъде. Не бе, не бе, никой не гледа, никой не гледа. Твой проблем. Айде бе, това е моят телефон. Това е моя PlayStation. Ми да не беше към на гос. Брат, моята батерия отива. Ето го новото. Ето. Моля те, няма да... Защо? Бате, ти си бебе. Пълно. Лапси. Ана, не бе, бате. Оу, шит. Ще взема... Е, там има оръжие, има оръжие. Не, ти каза не, не го взе. Дум с дома, това не е ново, това е ново кача. Това не е плезант. Хао, мъртъв си. Това е бот! Не се промахна ли това? Тактико! Комбат! Йес! Чакай го. Влез му. Мале. Какво мале бе? Той спаме като да е тупил. Скачам там, пак. Съм какво бъдем. Няма. Те са върнали всички спамерски оръжия. Какво е това не става с майко? Как те уби той, аме? Как те уби? Ама ти имаше ча... А, таковата... Так... Да. А, кой се зови? Пет. Или шест на едно. Мале, мале, то сезон е брутал. А, ще ги накара да ми купат батъл паса, ако не се разсърт. Помоли ги за именията. А, да, аз ще получа пари, бе. Аз имам пари в момента. Да, им беше лес, ще си купа. Ще им кажеш. Аз имам пари, баба и дядо са ми дали 30 лева за имения ден. От... от... Що гледаш TikTok? Батерата ти. Не мога да разбера защо Минимар се мрази с всички европейци. С Суарес и с това. Суарес не го мрази. Яс. Я. Вот. То я сезон шедевр. Мислишь ли? Угу. Вот когда? Скучи в центра.
Не изкочих, това ново място да отключа. Нищо ново, честно казвам. Не бе готино, не. Не бе, говоря ти за локации, помисли. Има чардж, брат. Ама има комбат, моля те пази сега. А, да, исках да кажа комбат. Чето се мърко. А, вижте си, че са върнали помпа и комбат. Оу, това може да го мразя, бе, бате, макаре. Много е ръгун. Къде е бота? Тук е. Е, къде е бота? Мини, I love Mini. Къде е бота, бе, бате? Виждаш ли защо го мразя? Виждаш ли колко бързо за... такова? Ако направиш, ще се пребия. А брат, то никой не идва. Нищо. Елит агент. Бате, какъв е това мангалски робот? Ту да те пункне ток и да те умреш и да те... А, умре. И слагас напуска. Заради тъпия Келман сега... Куман. Куман, добре същия. А, сега Баса ще се превърне в... Няма да е отбор. Аз няма да съм добър, защото няма смисъл. А за кой ще си? Вилярреал. Защо? Защото ги харесвам. Само Барса. Брат, и сега като Меси отиде в Ман Сити, само Реал. Ако Франска тига не била кожа, се махне от Рао, ще остана за Рао. Не се възикам. Тук може би и аз ще направя така.
Алекс мълчиш, аз да събирам по 7 гледания. Има, които ми, има хора, които ми го гледат. Смисъл... Ола, Ниньо! А, тия където, е, тия хеликоптер, аз изстрел... Точно, те паркират и слизат тея. Малумници и ти ги убиваш и караш самолет. Не караш самолет, взимаш и имунова оръжието. Ола, Синьо. Ола, Ниньо. И нямаше ли да върна тютът на Тала? Тютът, не. Бяха само това предсказание. Ама така малко нещо мисля, че нещо е променено, ама... Не знаеш точно това. Да, точно това знам. Няма ми го честа. Вече на по-рядко се падат честове. Къде са ми честовете? Отивай към близнаците. Добре, тук не съм много. Отиди да видиш близнаците. Там има по принцип. Пет чест. Чакай. Да си движвате, защото знам къде има. В къщата има общо също 5. Не 6 чест. Добре, тот е тук. И сега ще намериш ли? Да, знам. А това може да се прицелваш като снайпер? Добре. Какво? Ма ти дава по повече материал. Добре. Не е верно. Патронки за пул. Къде ми е честа? Ама що съм много честа? Сад, ако и в гаража ми го няма, ще се повдея. Я вижда ли още може да скара? Да, бе, може, може. Аз съм най-добрия гарач на коли. Чак, че видях, чак. Лесно. О, тактика SMG. Корн, чакайте, вижте, хора, гледайте. Анна! Моля, това може го мразя. Аз няма цирал! Ужас! Ще умра. Няма. Сега ако ще влезе тук от басейна и ще ми изкочи и ще умра. Това оръжие го бих използвал като снайпер. И аз биг шилд. Още една тактика, аз съм ли. Абе, хубав е сезон. Ако може да караме и караван. Не може. Иди да видиш често се признати. Мам. Ще ти толкова голям кара, защото да, 100 материал. Карай. Е, не са го махнали този чест. Емка. Но ти сериозен ли си? А така, махай се. Не бе, вземи го като снайпер. Да, да, да.
ще те убия. Много съм у мен. Aim assist. Това е на aim. Не, просто не може. Да бе, да, само за това бия я каски. Ени. Откъде? Животните са тъни. Е, фак. Взем тази къщата. Айде бе. Умори ми се скачането. Откъде ме стават? Нищо гледа, виждаш да не съм. Също ще е много яко и да се върнали траповете. Фухта! Знаеш ли какво е това? Да, е много, много голямо. Къде става като база? Да. То добре ли? Да, бе. Ще умреш. Е, там долу има кемфайер. Абе, няма да умра, бе. Имам и лодка, абе, мутка съм. Моля? Ало? Окей. Бу-бу-бу. Не искам се бия на печага. The best player in the world. In the world. Shh, не ме учи на английски. Учим да взема. Не. Това означава, че сме върнали и това, и тея. И траповете са. Да. А, този какво е правил? О, какъв е този трап? Окей. Добре, започваме. Yes. Печерата не ми го взял. Ладно, дай си трех просто си мутско. Много я. Виж колко метал имаш. Не знам колко метал имам, Алекс. Добре, делото ми си те на числа. Чакай, седнах на хи...
един левел. Новия сезон на Унапир. Какво стана? Здраве. О, шит, човек. Аз ще отида за прав. Не бе, о, шит, човек. Зеки, само не. Не мога се чакай. Глеш ли това оръжие колко е опнато? А показваш, че го мразиш. Сбавам се! Той ще ме убие. Ще ме убие. О, ес. Помислих си, че са гранати. Фак. Я... Кво това? What? Не? Това ме сте. С какви патрони? Оп, хора, трябва да ги убия. Къде се бият? Е, тук, тук. Така. Това ми трябва. Това ще ми потребва. Не, това няма да ми трябва. Това ще ми потребва. Спокойно, не ме учи. А, да, позна. Някак си. Не прави така, стига. Ела, ти... Да, това е с патрон земка. Какво се правят? Каква база си е направил този приятел? Ха. Сега ще направя победа. Кейх ме мога да си не. Не само тебе. Ще ги нака... Ще взема на батъл паса. Не, но ще... О, чих сва... А, не, фак. Ламборгини. Нещо хубаво, yes, thank you. Да, това има ли повече патрони? А, не, това не е с такива патрони. И какво е това? Това не е, това е някакво... Какво е това оръжие? What, това не е... Какво бе тъсто отрава е това? Ох, мали, липсвахте ми. Не е вече. Там има човек на мен. Видях го. Струи. Къде? Ето. В зоната. Аз смисля, че видях и там. А, ето. Не, не. Достали го още един човек.
А не с наемка патрони. И ми мините благодаря, супер. Сега вземем шкило от утре. Това оръжие е много опнато. Кое? Ето това. А викаш, че... За отблизко е много трашово. Мъртва съм. Нямат. Отиди докато се хилва. Мъртъв съм. Четвърто място. Пак е добре. Не, изърнава. Глед губа таким парчето малко. Тук ти отиди. Това е хубаво, ясно, това е хубаво комбо. Виж, го игра. Отиваме в негли. Така, отиваме. Слагаме си джуз. Ама ти нямаш той стил. Дали? А, имаш? Само той го няма. И ще ги на всичките да сме фито. Така, къде е кирката? Ето на тази кирка ще сложа. В смисъл, ето тая. И ще ги мина всичките да смекви. Той е, what? Той е трапет, изглежда готино. Той е добър, слуете. What? Как, видя ли? Нещо го хилва. Моля, какво е това? Я дай бек. Я дай кенсъл. Моля. Мам, ти поръжи? Това е някаква супер сила. Като нещо, като супер сила. Мам, ти поръжи, брата. Това е супер. Имаше зла. Не бе, това е... Има комбат митик. Не беше митик, това беше голд. Беше голд. Идваме сега. Ще мъжем още една. На батко си на... На мъжи и на Тошко. Тошо? Не, не искам. Брат, колко ядеш? Аз съм взял две порции. Три. Да, съседи тая може да мъкат буквално смисъл през стени. Да. Да. Защото е много дълга. Як ли е сезона? Ага. Кати Корнер. Да, ма няма... Лези тове, нима намира. И заплача от им аз при него. И ще продава тежко за мен. Това място е добра. Ме за трета я. Що ме питаш? Махнули
Ама се махна ли тактика, знаеш ли това? А, да. Е, нищо. Не се върнули. Брат, ако стъпнеш, като си не. Не се тъпча. Не зе често ето умнико. Зе, той ме съм един. Дай. Защо ти ми играеш играта? Не. А да, аз не видях, че... А, бува. Кво бе? Кво правиш, бе? Ти ме бутна. Не съм виновен. Бати мал. Мазен си. Дай се готова, ако искаш. Брат, защо те остави са нали чест, бе? Бати са по тия дам. Чува се, дали да си взема това пака за 23 лева. Не, 15 ще взема за 1000 V-бъкс. Имаше там мини бокс. Какво? Според мен по-добре пак. Не ми се минава челенджи. На теб ако ти си минава, си минава. Щупи го. Щупи ме банната. Построй такова, построй под бе. И клекни. А. Пи мини-та! Има голям бокс. Имаш само една помпа. Боте! Едитни. Хъби си шилда. Не бе, тук си, давай. Боте, о, 150. Любимото ми оръжие. Боги бомб! Ама ти не чули боги бомбата как я хвърли? Това не беше от телефона. Хвърли. Да. Фон... Човек! Бъги бомби, бъги бомби! Хе-хе! Змия М-ката, по-добре играй с... SMG. SMG по-добре играй и такова. Мале колко... 300 V-бъкс, хайп! Има човек. Има и метки да са без. Метки да не титра. Помпата я презареди. Има в дясно човек. Сако ми кажеш, че и тук се махне чест. О, добре. Ем къде на титра. Не бе. По... Каре. Чук спошло ми имаш. Да. Нали как ще махаш бъги бомбата бе? Да, така е по-добре. Може ще игра без смете. Което според мен, аз вече няма да игра с Емка, ако намеря такова оръжие. 15k XP. Не бе, така като го правиш. А, трева е сега. Не е трева, ма. А, защото ми заприлича. Я се, виж, обърни се.
Обърни се. Да, приличава ми. Ето как се отразява зелено. Зона, само това ще ти кажа. Бабе. О, супер си. Тък му взимаш колата. Може да вземеш, можеш да вземеш колата. Бе, чекай бе. Спопич. Не. Спок. Тя е блин. Нямаш леко. Лодка, лодка, няма. Чекай, я взял. Мале, защо винаги взимаш моят телефон без да питаш? Защото знам, че ми да. Маса, ама аз ти дам PlayStation. Да, ще отцелам така ми дам. Ей, са. А, не виждам. Како моя? От твоя дейни част не виждам от тъпата зона. Дай, ау! Пати бълъка, знаеш къде? Къде съм те ударил, бе? Пишката. Иска... Не, не. Пати. О! Ааа! Така ми. Слаб си, Алекс. Да, аз като не виждам нищо много. Да, бе. Бони е най-добрият футболист на света, само това ще кажа. Командо с усвоен. Ти дебил! Твой мускул е. Пичагът ще те... Ей, това ще ти направи. Ти ще умреш. Call the lawyer.